Здравейте! Днес ще си говорим за планинско бягане и специално за един модел, който привлече вниманието ни още от първата крачка. Томир 2.0 от N-Normal. Томир 2.0 е съвместен проект между легендата в планинското бягане Килиан Жорне и испанската марка Кемпер. В основата му стои идеята за устойчиви, здрави и напълно функционални обувки. Без нищо излишно. Само това, което наистина работи. Обувката е създадена за дълги и предизвикателни планински бягания и преходи. Стабилността и защитата са на първо място, а моделът ще ви позволи да се движите по-лесно и с по-малки усилия на дълги разстояния. Томир 2.0 идва с Vibram Mega Grip подметка 5 мм грайфер и страхотно сцепление върху всякакъв терен. Кал, скали и чакъл. Подметката е олекотена с Light-Base технология, а междинната пяна EX Pure е отскачаща и устойчива, както и по-леква от класическата EVA пяна. Горната част е изработена от здрава рипстоп материя и най-важното – ръчно защита по цялата обиколка. Това подсилва здравината, намалява шанса за разлепване и осигурява по-дълъг живот на обувката. Томир 2.0 пасва стабилно и плътно на крака, с повече място отпред за пръстите и добро заключване в средната част. Връзките са изработени от противоплъзгащи се материали и не се разхлабват, езикът остава на място дори в движение. Томир 2.0 дава усещане за баланс. Не е прекалено мека, нито прекалено твърда. Идеалната обувка за дълги дни в планината. Бягане, преходи или и двете. Томир 2.0 не се опитва да впечатли с външен вид. Тя печели с това, че просто върши работа. Ако търсите обувка, която може всичко, без да се отказва, пробвайте. Моделът Томир 2.0 ви очаква в магазините на Basecamp. Елате, обуйте я и ще разберете защо я харесваме толкова много. Следете каналите на Basecamp и Excos по социалните мрежи за още ревюта и полезна информация.